Здравейте, приятели на CS-а! Днес ще ви покажем как се играе CS с хак да... Как му беше името? После ще ви сигурно се сетя и ще ви кажа как му беше името. Сега ще ви покажем как се играе. Така, значи ще влезете в CS-а. Знаете сигурно как се влиза. Аз играх преди малко, заради това тема пуска. Иначе вижте как ги убиваме. С тото може да правите стикерчета, но като се докоснах до стената не стана хубаво. Своето се пуска фенер. Тъй. Като сте вредни, няма ми избяга, видях го. Винага го виждам. Така. Сега ни пуска да играем. Кома гледай же. Сега ви снимам с полицайите, после ще ви снимам с терористите да видите как. И може да ви хареса, не знам. И от терористи може ви хареса и от полицайите. Така става хедчат. Да знаете, аз май направих, не знам. Преди малко не си помня. Гледайте тук. Така става, защото в тунела е тъмно и не виждате нищо. Така. Забравих да взема оръжие, но нищо и с пистолет, че... Ще мога ги вбия, но брат, нали, от терористи, той е много силен играч, да ви кажа честно. Аз съм на второ място от нашия отбор. Он е, ако вляза, брат е на, 15, на второ място и той. И с него сме наравно, да знаете. Няма какво да спорим, кой е по-добър. И така. Аз играя с ботове на експерт и така може да правите, че да ги убиете, но не да убиете един, ами всички ви като сте умрели или не сте, може да направите така, че пак да ви спълни там и да може да на нова игра да ни чакате при ботовете, а пък ако не при ботовете, може да направо да играете и да чакате. При ботовете това е хубавото, защото може да ни чакаш. Гледайте тук. Ето на мен ми се чакаш, нацинаха бот кил. Ако не дейте никога да натискате второто, ще ви пусне сам, без терористи, без полицай. В едно поле сам ще ви пусне. В една карта сам, без терористи, без полицай. Така че никога не го натискайте, да ви кажа. Защо не взех оръжие? Ако имах оръжие, щях да ме да го убил. Ама нямам оръжие. Бот. Никога не натискайте е това второто. Защото той може да предизвик да сте сами в картата. Дейте го правите това. С дясното копче на мишката може да на емката да махате заглушителя и да го слагате. На мен ми хареса с заглушителя, защото повече убива. На вас не знам как ще ви хареса, пробайте и двата начина, ако искате. На мен ви казах кое.
макефи, тоест дотрепахме. Така, ако искате да бягам след тос, може и да не бягам, както кажете. Сигурно половин час. Един снимам клипове и който ми хареса, го качвам. Аз съм така, защото иначе може и да кача някой, дето не е станало нещо и такива работи. Така, имка от бъто може да вземат и оръжие, да кажа само. Това взех имка и пистолет. И дигал, да кажем по име. Дигал, хитчат прай. Но сега като ми свършиха патрулите, няма как да ги убия. Иначе ако бяха ми свършили патроните, може да убия единия и другия зад него. Но така става винаги. Свършат ви патроните, свършват. И свършват, почвате дън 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 дън. Тъй, тъй, тъй. Така, на мен най-якия пистолет, дед ми харесва е Дигъл. Защото той е най-хубав пистолет пред мен. Видяхте как купила само от един удар. Няма да се ложим, я. Тук има, аз съм от полицаите, забравих и заради това. Така, сега ще покажа как може да играете от терористите, кой да са. Не мога да си избира, заедно ще наци на 6, който ви ще ме пусне, който пусне. Така, от... Тук има и двата пиштака, те също са яки, но не колко дигава, защото много бавно зареждат я. После като свършат патроните, ще видите кой зареждат. Сега няма да изхъпя патроните. Така. А, не, тези са от моите. Те са се скрили някъде. Що не се виждат? Черупка са се скрили, както казват. Или под камък. Значи, този клип, ако искате, ще изчакаме, но... Айде. Да не чакаме. Ако искате, че усиля, чакайте малко. То... Защото не знам дали чувате. Аз естествено чувам, но... Как може така, майки? Ники. Никелайн. Никелайн. Чакай, чакай. Че много се чу. Никеланджел. Рафаело. Кат костенурки тири нинджи. Се кръсти от пактов. Тей.
последна игра убиват, убиват. Кой кога ще уби, не знам, но последна игра, защото ще снимам и клип на GTA San Andreas в снега. Дето има такава. Може някой път да ви покажем как да се стеглите GTA или CS. Но мен повече ме кефи CS. Вас не знам кое ще кефи повече, но също може да оставите тук. Гледайте сега. Но трябва само някой да ви. Аха. Долго. Ти. От мене това ще бъде, приятели на CS-а. Сега ще имам GTA, но този клип толкова, защото нали е само за CS. И заради това ще ви покажа утре или по-късно. Или друг ден. Ще ви покажа как да си изтеглите CS на компютър или лаптоп. На PlayStation или на друга игра се купува диск. Естествено. И това беше от мене. Довиждане, приятели, на CS-а.